Тази вечер се паркираме при Иван Ласкин. Ще посрещна гостите си в любимия си гараж. И докато всички очакват едър дивеч, той сега ще направи нещо едро. Силно за колко крава. храната ще е полуготова. В малки кутийки, приятелю, искам руска салата в малко, пикантни тиквички. Полусготвена. По-скъпана супа не съм правил през живота си. Важното е, че ще се забавляваме. Не! Това беше неговия гараж. И награждаваме. Приятелството и харесването са много по-важни, отколкото печалбата на черешката на тортата.